разгара на лятото, кандидат-студентската кампания продължава да се състезава с високите температури край морето. Над 800 кандидати се явиха на приемния изпит по биология за специалностите медицинска сестра и акушерка в Медицинския университет Варна и филиалите в Сливен, Шумен и Велико Търново. Състезаваха се и кандидатстващите за специалностите в медицински колеж. Малко преди 8 часа пред трима кандидат-студенти и трима родители от сейфа в ректората на Висшето училище бе изваден пликът с изпитните комбинации. Пликът с тестовите комбинации. Тук в тази аудитория ще наблюдаваме процедурата по изтегляне на изпитната комбинация, върху която ще работят всички кандидати днес. Кандидат-студентката Симона Анкова от Варна изтегли тестова комбинация номер 2. По традиция, изпитът по биология за тези специалности е с продължителност 3 часа. Внимателно четете, особено условията. Има отрицателни зададени, положително зададени въпроси. Това може да ви сервира изненада, така че внимавайте. Верният отговор е един. Поправки не се допускат. Резултатите от изпита по биология ще бъдат обявени на информационното табло на университета и на сайта на кандидат-студентската кампания.